Да, Примерно така пред тест. да. Моника, да. Яни е тентативно, защото трябва да ми покаже проекта, да. Таня, да. Нешо, да. Не те е срам. Не е смисъл. Да. Според мен това е начинът за него в моят случай. Окей, В случай добре, в моя не става. Но той не трябва да избълбара това, но окей, принципно мисля. Гери, утре ще прави тест. Нали? Да. Така. Цвети. Само, че причислите. Да, окей, да, примерно, да. И така, за 8 март всъщност те ви казаха, още може би около 14 февруари казаха, ние ще направим нещо за 8 март, тогава идват хора в града, има движение, ще имаме клиенти, добре. И какво ще направим за 8 март? И те, ние не знаем. Мислим. Решихме, че най-лесната работа – букети, цветя. Окей, трябва да отидем да купим цветя от някъде. Отиваме до едни магазини за цветя, установяваме, че цените са абсолютно невъзможни. В смисъл, ако ги купим оттам и ги донесем тук, за да имаме ние някаква печалба, просто стават много високи пък за тук цените. И както си бяха в един от магазините, те само се обръщат и виждат едно букетче, което е с бомбони. И казват, това е много хубаво. И отдалече всъщност не си личи. Какво е това цвете? Това цвете не е никакво цвете, това е обикновен бомбон, който си е опакован. И така, много им хареса, казаха идеално. 6 срещу 7 цяла нощ не спали, сгъвали букети, измислили ги там. Фантастични неща, които наистина просто имат страхотна фантазия и страшно ги съчетават. Просто наистина много красиви бяха. На 7 излизат да ги продават. Опъваме една шатра пред училището. От колата звучи музика, така изобщо създава се една доста приятна атмосфера. Всички, които минават оттам, се заглеждат, поне ако не дойдат да видят какво, но поне се заглеждат. И те са изключително щастливи, успели се да ангажират целия клас да им помага, успели се да направят нещо красиво, нещо, което и на тях самите им харесва. И продават усилено. Само, че след обеда вече стана студено. Хората вече минаха по един път, вече ни беше много интересно. И продажбите спряха и те се отчаяха. Казаха, ние сигурно повече няма да продадем, ето пак сме на загуба, провалихме се, и от това нищо не излезе, така, и един друг всъщност се настроил. И ние се опитваме да кажем, че окей, днеска е 7, утре е 8, те също хората купуват и на 8 сутринта, следобед и така. Не, ама в крайна сметка окей, ще излезем сутринта преди училище. Чак след обеда към 3:30, може би, не знам кога беше, събираме се с тях и те почват. Ние всъщност май и този път нищо не успяхме да направим като цяло. Пак остана продукция, пак нищо не стана. Казахме им, окей, вие можете ли да съберете 97 нета, т.е. 97 аз няма да си купя. И те, как така да съберем 97 нета? Така, не ви карам да продавате, защото на вас не ви се продава, вие мислите, че в куприщица това е невъзможно да се случи, че няма как да се продаде, че хората тук не искат такива неща. Така че, окей, докажете ми го тотално вече, като намерите 97 нета. Излязоха 3 човека с една кошница вътре с букетите и с една тетрадка малък формат, написани от 1 до 100, нали, номера. И пристига след 25 минути и казват, ние направихме 5 продажби. Как така 5 продажби? 5 продажби направихме. А с колко човека говорих? И примерно с 27-8. Викам, 97 нета има още време. Отивайте да си търсите останалите до 97. И те след още 20 минути и казват, няма, свършиха. Кое свърши? Свършиха, букети няма, всичко продадох. Няма как да направим 97 днес, защото няма вече продукция. Да. Истина, може би най-ужасното нещо на нашата образователна система е този страх, който възпитавам в децата, защото тази природна любознателност, която я има у всяко дете, това е наистина желанието да научиш, да откриеш, сам да пробваш. Няма дете, което да не иска само да опитва да щупи играчката, за да види какво има вътре. Ние точно това, в крайна сметка, в 12-ти клас сме успели да ги отучим децата, да отварят играчката и да видят какво има вътре.